Добър вечер на всички. Извинявайте за закъснението, технически проблем с лаптопа и сега се включвам от телефона. Тази вечер бих искала да ви представя авторската арт колода Сибила. Аз съм Елена и съм създател на тези карти Сибила. Това, което искам да разкажа за тях, е всъщност как ги създадох. Много се вълнувам за тях. Те са един свят на символика, интуиция, магия. Сибила се роди от моето желание да съчетая древната мъдрост със съвременното вдъхновение, като всяка карта носи не само послание, но и енергия. Тя е създадена с любов, дълбочина и символика. Избрах това име, защото то е символично, защото вярвам, че всяка жена носи в себе си дарбата на интуицията, но малци не й се доверяват. Аз избрах да я развивам и да помагам на другите да открият знаците, които съдбата им изпраща. Като тези карти, които създадах, не са просто средство за гадание, това са ключ към вашата интуиция и съдба. Както казах, всяка карта носи послание, вдъхновено от древните традиции. И картите са подходящи както за начинаещи, така и за напреднали, защото дават много точни отговори. Сега ще ви представя първо опаковката. Опаковката е черна конопена или ленена турбичка с прикачен аметист към нея, като този аметист служи за активация на картите. Прави се специален ритуал за активация на картите. По-късно ще може да си поръчате картите и ще поръчате и този, който поръча, ще получи като подарък ключа за активация на картите. Бих искала да ви покажа една от картите. Това е карта номер 36. Като тази карта 36 е кукумявка. Това е... Аз пък точно не я хванах. Това по принцип е зловещ знак. И е инстинкт и отдалечено влияние. Символизира, виждате кукумявка на фона на мъглева гора, заобиколена с различни езотерични символи. И тя по принцип носи зловещо предчувствие, предупреждение, суеверие, отдалеченост. И според народните вярвания, кукумявката е символ на зло предзнаменование. В гадателските карти тя звучи като предупреждение за предстояща трудност или душевен смут. Въпреки това, тя може и да не е толкова страшна, според това къде се намира в подредбата. Но все пак тази карта ви приканва към повишена осъзнатост и духовна защита. Нейната мантра е: искам да видя отвъд страха, вътрешната ми светлина ме води. Нека ви покажа и гърба на картата. Това е древна Сибила. Сибилите са били пророчици през векове и векове назад.
през средновековието, Ренесанса. Всъщност те идват още от древността и това са били жени, които са били смятани за пророчици. Тези жени са били известни в Древен Рим, Гърция, Близък изток, България, като са смятали, че хората са смятали, че сибилите са притежавали способността да предсказват бъдещето и да предават божествени послания, често под формата на загадъчни отговори или енигми. През средновековието, по-късно през Ренесанса, интересът към сибилите отново нараства и те се изобразяват в литературата и изкуството като символи на мъдростта и прозорливостта. Като и точно в този период започват да се появяват различните видове картомани, таро и по-късно се развиват в картите Сибила. Така както ги познаваме днес и както ме е водила интуицията да ги създам, са разработени като инструмент за гадаене. Включват символики. Нека да вземем една по-положителна карта. Тази е една от любимите ми карти. Включват символики, заета от богатото наследство на сибилите, като всяка карта носи специфично значение и предоставя възможността за размисъл и прозрение. Използването на картите не е само, че позволява на хората да изследват потенциалните пътища в живота си, но и продължава да бъде свързано с традициите на мистицизма и духовността, наследени от древните сибили. Карта номер 24, карта Сърце. Това за мен е една от най-красивите карти. Не знам защо така, просто такъв е стила на картата. Тя е положителна карта. И символизира любов, хармония и радост в взаимоотношенията. Като нейният архетип е любов и взаимност. Може би точно за това е толкова красива, защото любовта е красива. Като символиката, както виждате, е сърце и символ от рози, свещи, нежни тонове, орнаменти. И ключовите думи на тази карта са любов, радост, хармония, чувства, връзка. Тълкованието е... По принцип сърцето е универсален символ за любов и емоционално сближаване и тази карта носи послания за хармония в взаимоотношенията, открито, споделеност и усещане за емоционална пълнота, от което в днешните времена толкова много имаме нужда. Тази карта е подходяща за въпроси, свързани с партньорства, приятелства или семейни отношения. Като мантрата на картата е: сърцето ми е отворено, обичам и съм обичана. Или обичан. Друго, което е важно за картите, нека да взема една специално, която е изписана с тези символи. Нека да я намерим. Картите са описани с старобългарски символи. Използвани са букви от преди реформата от 1947 българския правопис, защото тези букви, след като са били отнети от нашата азбука, всъщност правят езика ни по-слаб, малко или много. Ето, примерно в карта номер 19, не знам дали ще видите, буквите А ето е буквичката с старобългарските букви. И
Нарочно съм ги изписала по този начин, защото тези буквички запазват силата и дълбочината на българския език. Като, както ви казах, премахването на тези букви отнело част от магията и енергийната мощ на словото. Но в Сибила те оживяват отново. Всяка карта носи мистично послание. Ето, примерно тази 22 железница, което е кодирано чрез символи, древни знаци и езотерична мъдрост. Колодата, както казах, е съхранена в черна конопена или черна памучна турбичка, която я предпазва и запазва нейната енергийна чистота. Към нея е прикрепен аметист, кристалът на интуицията, който активира силата на картите при първото им използване. Другото, което е свързано с тези карти, казах, че са с уникален дизайн и функционалност, което ги прави различни от традиционните карти Таро. Една от ключовите характеристики на картите Сибила е, че всяка карта включва изписано на нея самата значение, като това позволява на ползващите да ги, дори на такива, които никога не са си гледали на карти, както и за напреднали, така и за начинаещи, могат да получат непосредствени насоки и интерпретации без нужда от допълнителни помагала. В традиционните таро колоди картите обикновено са придружени от подробни книжки с описание и тълкование на всяка карта, които служат като ръководство за четене и интерпретация на разпределението, но тук значението, директно изписано на всяка карта Сибила, предоставя веднага разбираем контекст за това какво символизира картата и визуалното изображение, като това прави картите, както казах, по-достъпни както за начинаещи и хора, които не желаят да се задълбочават в изучаване на сложни символи или запомняне на разнообразни значения. Те са проектирани в смисъл за практичност и незабавна полза, което ги прави особено подходящи за хора, търсещи директен и ясен начин за гадаене и самопознание. Колодата е съставена от 36 карти. Като тук вече говорим за символизъм и на числото 8, защото колодата е свързана и с числото 8. 36 карти плюс 2 допълнителни. В тази карта е описано как става самото гадание. И тук е описана схемата за подреждане на картите, като има значение дали гледаме на мъж или на жена. Съответно, сега ще ви покажа най-важните карти в колодата. Това са мъжът и жената. И според това дали гледаме на мъж или на жена, се тегли и се брои всяка 8 карта. Аз пък така ги разбърках. Но ще ги намеря. 27-28 карта. Тридесет, 31, 27, 28 и 29. Ако гледаме на мъж, това е главната карта за мъжа. И след като се подреди по тази схема, започваме и вадим отляво броенето всяка 8 карта, отдясно после броим всяка 8 карта, според това дали гледаме на мъж или жена. Както казах, гледаме на мъж, мъжът се пада в средата някъде на подредбата и започваме отляво всяка 8 вадим и после отдясно всяка 8, докато се върнем обратно при него. Съответно, ако гледаме на жена,
Търсим къде се е паднала жената в подредбата на колодата и започваме да броим всяка 8 карта. Наляво и надясно и вадим всяка 8 карта. Символиката на числото 8 в картите в контекста на картите Сибила може да бъде разгледано в различни аспекти, като всяка интерпретация добавя дълбочина и значение към гадаенето. Числото 8 традиционно се свързва с безкрайност, карма и цикличност в много култури и духовни традиции. В контекста на картите Сибила, 8-та карта във всяко броене е особено значима, защото символизира повтарящи се шансове или възможности. Като така отразява безкрайните възможности за промяна и развитие. И осмицата е числото на безконечността и на вечността. Както казах, картите са обогатени с богати наситени цветове, детайлни илюстрации, които привличат окото и стимулират въображението. Златните акценти и изисканите флорални мотиви, ето примерно тук е една друга карта, добавят допълнително чувство за лукс и изтънченост, което ги прави не само инструмент за гадаене, но и произведение на изкуството. Като този дизайн не само уважава историческото наследство на картите Сибила, но също така е съвременен и е за човека, който търси красота и дълбочина в мистичните практики. Всяка карта е проектирана така, че да предава уникално послание, което е написано директно на нея, както казах. За разлика от традиционните карти Таро, които често се ползват с отделна книга за значение на картите. Могат да бъдат използвани в различни видове четения. Може ежедневно, като ежедневно ръководство да ползвате колодата. Разпръсквате ги, теглите си, избирате една карта интуитивно, теглите я и тази карта може да даде насоки за това какво да очаквате или в какво да се съсредоточите през деня. Като четеното на написаното значение директно от картата предоставя моментален съвет или насока. Други видове четене, в които може да използвате картите Сибила, при решаване на проблеми за по-сложни въпроси, може да изтеглите от 1 до 3 карти и ще ви бъде разкрита ситуация, ще видите различни аспекти на ситуацията и как те взаимодействат помежду си. Посланията на картите могат да се интерпретират в контекста на проблема, както казах, като се вземат предвид специфичните обозначения, описани на тях. Улеснено тълкуване, луксозен допир, уникален дизайн, съчетан с традициите. Картите са много достъпни. Начинаещите могат да се възползват максимално от изписаните значения, тъй като те предоставят веднага разбиране за смисъла на картата. Няма нужда от запаметяване, няма нужда от консултация с книги. Всичко става много бързо. При четения, ако желаете да гледате на някой друг, наличието на текста на картите позволява
да дадете бърза интерпретация, което е особено ценно при кратки сесии или събитие. Използването на картите Сибила за различни видове четения не само разширява арсенала на гадателя, но също така предоставя възможност за по-дълбока връзка с картите, като всяка карта носи специфично послание, което е лесно достъпно благодарение на написаните на нея текстове. Както казах вече, може да си поръчате колодата. Това не е просто колода, тя е твой спътник. Ако усещате, че това е за вас, пишете ми или си поръчайте още сега. Ще се радвам колодата Сибила да влезе в дома ви. Другото, което съм забелязала, понеже аз гледам с тези карти, това, когато гледам на хората, обикновено после ми казват, че период от 2 седмици до 2 месеца, това, което съм им казала, благодарение на това, което съм предала всъщност от колодата Сибила, като съм им гледала, се е сбъднало, колкото е невероятно да звучи. Ако някой иска, може да напише като коментар число от 1 до 36 и мога да му изтегля карта, да видим какво казва колодата за него. Ще се радвам да изтегля карта за хората, които са на живо, но просто трябва да напишете число от 1 до 36 в коментар, ако желаете да разберете какво казват картите за вас. Ако имате желание, напишете в коментарите "искам карта" или просто напишете едно номерче и аз ще изтегля една карта Сибила за вас. Добре. Ако искате, мога аз да изтегля една карта за вечерта. Да видим какво ще каже колодата за... Да извадим помощните карти. Да видим какво ще каже колодата за вечерта. Карта 12 бухал. Символ на мъдрост и прозрение, предвещава дълбоко разбиране и правилни решения в трудни времена. Което е наистина картата на вечерта. Защото картите носят много мъдрост и прозрение. Аз ви казах, че картите работят. Просто трябва да си ги активирате, който желая да си закупи колодата. Само днеска ще получи безплатна активация. Файлче с безплатна активация на картите, как да го направи, какво да каже. И както казах, към турбичката е прикрепен аметиста
с който може да активира картите. Другото необходимо за активацията на картите е бяла свещ и тамян. Който си поръча тази вечер, ще получи безплатно и няколко зранца тамян. Карта 12 Бухал. Архетип мъдрост, предчувствие, наблюдение. Символика нощен бухал, кацнал наклон, звезди в небето над него. На картата ключовите думи са мъдрост, интуиция, съвет, наблюдателност, дълбок размисъл. Тълкование. Бухал е символ на древна мъдрост и способност да прозреш скритото. Той насърчава към тишина, вътрешен фокус и възможност да видиш онова, което не се казва с думи. В подредбата показва нужда от уединение и размисъл преди взимане на решение. Мантрата на картата е: мъдростта е в тишината, аз слушам вътрешния си глас. Както казах, много подходящо за карта на вечерта. Защото с тези карти получавате ключ към мъдростта и интуицията. И това са съвременни карти с дълбоки корени в древната мъдрост. Ако темата ви е интересна и искате да научите повече за картите Сибила, ще се радвам да се свържете с мене. Може да ме намерите на Facebook страницата, която в момента гледате. Карти Сибила, Таро енергийни практики, и на вебсайта mysticguidance.net. Който иска да изтегля карта за него, нека просто да каже искам или да напише номер от 1 до 36. Готова съм. Ако и вие сте готови, просто напишете нещо като коментар. И ще ви изтегля карта. Картите могат да ви дадат насока на това какво да освободите или какво да поканите в живота си. Както казах, те са много интуитивни и веднага предават посланието. Момент, идвам, връщам се веднага. Три начина за използването на Сибила в ежедневието. Карта на деня, вътрешен диалог и пълно гадание. Пълно гадание е допълнителната
Схемата е в допълнителните две карти, които са добавени към колоната. Това е неразпечатана колода, който си поръча... Не, това... Има и английска версия на картите, забравих да спомена. Но в английската версия на картите не са преплетени старобългарските букви, защото няма как да бъдат използвани. Лично аз смятам, че ако можеш да говориш български, да четеш български, трябва да си вземеш тези карти. Тук езика е по-силен, посланието е по-силно точно заради тези символи, които са премахнати от езика ни, за да го направят по-слаб. Дал с английския вариант на картите. Съответно и описанието е описано на английски. Как се гледа. И самите карти са описани на английски. Сега ще ви донеса да ви покажа как оригинално ще пристигнат картите при вас, който си поръча тази вечер. Ето, както казах, турбичката. За тези, които са поръчали тази вечер, допълнително ще добавя и темен. Картите са опаковани по този начин, за да сте сигурни, че никой не ги е използвал. И за тези, които си поръчат тази вечер, както казах, ще добавя и тамян заедно с думичките, които се казват за активация на картите и как да се изпълни самия ритуал. Заповядайте да коментирате и да изтеглите една карта за себе си. Ако има нещо, което ви вълнува. Ако има нещо, което ви вълнува, заповядайте да коментирате. Само искам да видя да ви напиша сайта сега де. Защо не се получава? Сигурно поради същата причина, поради която не можа да стартираме видеото на живо от компютъра си.
дали се получава. Не знам защо така се случват тези неща. Който гледа ще ми каже, би ли ми казал дали се е появило като коментар връзката? Не съм сигурна дали се появява. Направо не мога да си представя, че е толкова сложно да добавиш една връзка в събитие на живо. Ужас. Но няма значение. Каквото такова. Може да ме намерите на Facebook страницата или на сайта mysticsguidance.net. Там може да си поръчате картите, както в дигитален формат, така и като физически продукт по този начин. Дигиталния формат ще си ги изтеглите и ще си ги изпринтирате вие. Физически формат е това. Който иска да заповяда. Приключваме след малко. Пак бих искала да кажа, че първите 5, които поръчат днес, ще получат и дигиталната книжка с активацията на картите. Защото за нея се заплаща допълнително. Цената на картите е различна с активация и без активация. Пак искам да кажа, че картите Сибила не просто предсказват бъдещето, тя отключват твоята вътрешна сила и интуиция. Луксозен продукт, създаден с много любов. 36 карти, които въплъщават древната мъдрост в съвременен дизайн. Ако усещате, че някои от тези символи говорят лично за теб, можеш да поръчаш колодата още днес. Как можеш да я поръчаш? Като ми пишеш на живо във Facebook страницата Карти Сибила. Или да разгледаш страницата mysticsguidance.net и там да направиш своята поръчка. Размера на картата е по-голям от традиционната карта. Това е, което искам да отбележа. Не е с размер на карти Таро. 130 на 90, мисля, че беше такъв размера.
Колкото две стандартни карти за игра, само че обърнати по друг начин. Така обърнати. Като ги наложиш, две стандартни карти за игра. Това е размера на картата. На картите. Можеш да ги поръчаш на английски, можеш да ги поръчаш и на български. Ако четеш български, моята препоръка е поръчай картите на български. Защото символиката в старобългарските букви засилва енергията на картите. Финални минути, ако някой иска да изтегля карта за него, нека да напише някакъв коментар, да напише искам карта или да напише нещо. Ако не, приключваме след няколко минути. Но само видеото на живо. И другото, което искам да добавя. Благодаря ви, че станахте част от представянето на картите в Facebook Live. Това, както казах, е един луксозен продукт, създаден от мен с много интуиция и любов. Картите Сибила. Създала съм ги на български. Първо ги създадах на български. И след това ги преведах на английски, но българските карти са по-силни от английските, заради надписите, както казах. Картата на вечерта, която изтеглих, беше номер 12, която значеше интуиция. Мъдрост, предчувствие, наблюдателност, размисъл. Мъдростта е в тишината и аз слушам вътрешния си глас. Това беше картата за тази вечер и за представянето. Само първите 5 поръчали ще получат опътване с безплатна активация на картите, как да го направят. Защото картите, както казах, идват по този начин. Въпреки че никой не ги е използвал и никой не ги е пипал, вие трябва да ги свържете със себе си, да говорят на вас. Така пристигат картите. Черна ленина или памучна турбичка с прикачен аметист. С това кристалче, той е част от ритуала за активация на картите. Още веднъж искам да благодаря на всички, които станаха част от този лайв. Да ви пожелая да слушате интуицията си, защото това е много важно, особено ако сте жена. И който иска да поръча картите, само първите 5 човека могат да го направят, като ми пишат налично. Може да разгледате уебсайта mysticguidance.net и ще получат картите заедно с безплатен файл за активация на картите. Как да свършат картите със себе си. Приятна събота вечер! Благодаря ви още веднъж, че станахте част от Сибила.